вечер. Този път откриваме една така различна от изложбите, които досега сме правили. Различното е това, че на двама бъдещи колеги, казвам бъдещи, защото те са още учат. Двамата са студенти. Йоанна на втори курс, Добри почти на финала, четвърти, малко му остава. Така че се включат в съвсем скоро време така активно в изявите на поморийските художници. Не, че те досега не могат да се включват. Винаги Яно беше в общата изложба, която беше тук коледната участваща. Ивайло ще ги представи, Ивайло Коджиначев ще представи двамата млади колеги. Аз само искам да кажа, че тази изложба се организира по идея на Нели Тодорова. Тя ги организира двамата, тя предложи това нещо и ето виждате една изложба, която показва различен тип неща. Хем учебни работи, хем така свободни неща, които са пък дори и част от учебната програма, защото всеки един студент, освен на задължителните учебни неща, трябва да прави и свободни работи като подкрепа на това, което съм учител. И само искам да им пожелая да дойдат такива времена, че наистина да се радват и да има смисъл от това, което правят. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, приятели и колеги, благодарим ви, че се отзовахте на поканите за това специално събитие, а то наистина е такова. Тук сме, за да се докоснем до съкровените светове на двама млади автори, които днес споделят с вас своите най-съкровени чувства, светоусещане и идеи, въплатени в материалност чрез две от най-великите проявления на красотата, изкуството на живописта и рисунката. Скъпи гости, представям на вашето внимание Йоанна Тодорова и Добромир Овчаров, двама студенти в Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. Йоанна Тодорова е студентка във втори курс, родом от град Поморие и е позната на поморийската публика не само със своите участия в традиционните изложби за града, но също така и с някои общи национални участия, които са намерили и за реализация в нашия град. Днес тя представя на вашето внимание 21 свои творби на живописта и рисунката, всяко едно от които е уникално и вдъхва респект. Пейзажите и портретите на Йоанна, изпълнени в характерния за Великотърновската школа стил, са на ниво и в пълно съзвучие с стандартите за обучение на студенти в факултета на изящно изкуство. От крехките форми и нежни извивки на женски тела, от пръстите, чувствените пръсти на ръцете или от пейзажа, Йоанна успява да извлече единствено най-същественото, това, което е достъпно само за чувствената и лирическа душа и да ги поднесе пред публика по един изключително изтънчен, фин начин, който издава голям талант. Тук тя очарова със своите рисунки на ръце и тела, заставайки в едно с онези художници, решили да се преборят с ограниченията на материала, за да изобразят едно от най-трудните и същевременно едно от най-красивите творения на земята човека. Ръцете, които тя е изложила на няколко места в изложната зала, които са изпълнени с един от най-красивите, но същевременно един от най-трудните материали за рисуване, вдъхват не само респект, те също издават и майсторство, за което много дипломирани художници биха и завидени. В тях безпогрешно може да се открие и влиянието на големите майстори от миналото, майсторите на рисунката, затова аз не мога да скрия своето възхищение от тях. Дами и господа, аплодисменти за Йоанна Тодорова. Добромир Овчаров, който аз ще се позволя да наричам просто Добри, тъй като го познавам от много години, почти от момче, е възпитаник на Поморийското училище в началото до 7 клас, след което той се прехвърля успешно в Бургаското училище с засилено изучаване на изобразително изкуство Свети Кирил и Методий, след което постъпва в Великотърновския университет в факултета за изящни изкуства, където днес е четвърти курс по специалност стенопис. Добри се изявява активно в почти всички локални арт-събития на града от поне 3-4 години. Също и в тези общи изложби, посветени на рисунката, които са с национално, а не само с местно участие. Безспорно, общото му участие с Йоанна е едно от най-силните до момента
И аз съм горд и безкрайно щастлив, че именно аз съм този, който го представя на тази изложба. Темите, които присъстват в неговото творчество, са близки до всеки ценител на женската красота в нейните най-възвишени проявления, тъй като те са тази движеща сила, която не само вдъхновява художниците и разбужда тяхното въображение, но също така разпалва сърцата на зрителите, при което създава една прекрасна връзка между зрител и художник, творец, без която не само, че не може, а и не бива, тъй като художник с несподелената си идея и вдъхновение, това е нещо като несподелената любов, която вдъхва вдъхновение, но същевременно е и непълна и несъвършена. Ето за това работата на Добри грабят вниманието не само на професионалния художник, но и на всеки неподготвен зрител, тъй като в тях може да се открие едновременно и майсторство, и красота. Същият чар, но материализъм в друга форма, под формата на багри и цветове, Добри представя в почти всички живописни работи, с които се отличават от неговите рисунки с една изключителна експресивност, не от останалите пейзажисти и индивидуалност, която го прави уникален. Този факт, а също и останалите негови произведения, които той представя днес на ваше внимание, ме карат да констатирам, че постепенно, но уверено зазема мястото на много достоен член на поморийските художници и аз съм щастлив да му пожелая много успех от сега нататък, скъпи Йоана и Добри. От мое име и от името на моите колеги ви приветствам с добре дошли в голямото съсловие на поморийските художници, където вие току-що поставихте незалечими следи. Дами и господа, аплодисменти! Няколко думи. Почвам с това, че искам да благодаря на община Поморие за съдействието и също така тази голяма помощ, която ни даде читалище по света. И ни предостави възможност като цялата да се изявим ние като художници, да покажем нашите творби, нашите творения. Искам да благодаря, ще говоря от името на Ивана, разбира се, да благодаря на всички наши родители, роднини, близки приятели, приятели на приятелите ни за присъствието, за моралната подкрепа и за помощта през всички тези години. Също така искам специално да благодаря на тебе, бати Вайло, че се съгласи да откриеш нашата изложба. Всъщност имаме подарък за теб и това е тази творба. Тя е съвместна работа на мен и Йоана. Успяхме да съчетаем двата стила. Всъщност тя е правена по модел, не случайно се казва Симона, защото моделът се казва Симона Стоянова. Тя е сред нас. Благодаря. И един малък подарък за моята скъпа приятелка Йоана. Тази творба. Благодаря на всички за уважението. Моля, заповядайте да разберете